Ай, проба 1, 2, 3, 6. Вие слушате една продукция на Double Entertainment. Ти каза газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах бас. Бас до тука, мадафака, от колоните си чува килата, мадафака, и казах газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах бас. Бас до тука, мадафака, от колоните си чува килата, мадафака. В клуба е пълно с прилагателни жени, усмихнати, много привлекателни. На паркинга бъдете внимателни, изложба на двигатели, колите състезателни. Пичета навигатори, 6,2 вибратори, плачат клитори в салон от алигатори. Пушим и летим като авиатори, гледани от лампа, хипнотизатори, ходим и да палим и ароматизатори.